Хранителните разстройства често започват тихо и оставят следи за цял живот. Пътят обратно е различен за всеки. За Ванеса връщането назад не минава през бягство от тялото, а през спорт, който я учи да го уважава. Историята на Ванеса Ташева от Катерина Гранчарова сега. Ванеса е на 22 години. В години, в които повечето тинейджери търсят себе си, тя се бори за живота си, защото има хранително разстройство. Мога да определя кога беше пиковия момент в тинейджърска възраст, когато едно лято бях при баба ми, тъй като нашите са разделени, съответно прекарвах летата при нея и това беше пикът, в който аз имах свободата да избера именно да спра да се храня. Това е период, в който тя тренира художествена гимнастика. Не мога да преценя дали е от спорта, от перфектната фигура в художествената гимнастика или по-скоро от факта, че нашите са разделени и че аз по някакъв начин съм искала да бъда в беда, за да мога да ги събера или нещо подобно. Факт е, че точно в тинейджерските ми години се влоших най-много. И буквално спира да се храни. Беше един ден, в който трябваше да отида на тренировка много рано. Аз да кажа, че не мога да отида на тренировка, значи наистина не ми е добре. Тогава се свързах и с мама, защото тя ми беше най-добрият приятел. Въпреки че криех от нея какво всъщност правя, не вдигах телефона и това са едни от сигналите именно за хора с подобни проблеми. Да не говорят, да не споделят и да са извън линия. И когато отидох при нея, аз вече бях в критични 30 кг. На 1,65 някъде толкова бях висока. Аз имам и снимки от същия ден, в който съм облечена цялата в черно. Отивах към нея с тролея и просто помолих една баба да стане. Беше ми много неудобно, но аз не можех да седя права. Така Ванеса признава, че има проблем и започва дългия път на възстановяването. Трябва да чуеш отстрани, че имаш проблем и то трябва да го чуеш в определен момент, в който вече си готов да се възстановиш. Анорексията вече оставила тежък отпечатък върху здравето на Ванеса. Лекарят каза на мама, че органите ми са много зле, че сърцето ми е много зле и че аз ако продължа по този начин да не ям и да тренирам, възможността просто един ден тихичко да си отиде е напълно възможен. Възстановяването продължава години. Не само на тялото, но и в душата. Периодът беше труден и ме беше много страх. Беше ме много страх. Честно казано, аз до 2024 година ме беше страх от кантара. В смисъл, това са допреди 2 години, даже една, мен ме беше страх, аз се кача на кантар. С времето Ванеса започва да изгражда нова връзка със себе си. Научих се да уважавам тялото си в момента, в който осъзнах, че то не ми е враг. И че ние сме приятели, ние сме едно, тяло, ум, дух, ние сме едно. И се научих да го уважавам в момента, в който започнах и да го слушам. Спрях да го контролирам, ограничавам и започнах да слушам кога имам нужда от почивка, кога имам нужда от храна, кога имам нужда от нещо друго и разбира се, то ми се отблагодарява. Така в живота й влиза бодибилдингът. Бодибилдингът дойде точно като спасител. Именно осъзнавайки, че имам проблем с килограмите, аз просто ментално не бях подготвена да видя примерно 50 или 60 кг на кантара. И аз знам, като треньор, вече, че килограмите не са от такова значение, но мен ме беше страх. Миналото й остава част от нея, но днес Ванеса знае какво означава да избира живота всеки ден. Имайки предвид, че знам и каква история нося, за мен това всеки ден е малка победа просто. Честно казано, откакто ми се случиха тези неща, се събуждам всяка сутрин с благодарност за това, че аз мога да си движа тялото, да тренирам, да бъда здрава и за мен това е най-важното. Просто точно такива моменти преобръщат цялата картинка. Днес Ванеса не просто тренира, тя вече е и треньор. И помага на други хора да се заобичат повече и да намерят баланс. Айде, идвай да тренираме. Айде де! Връзвай косата. Почваме да клякаме. Ужас. Няма ужас. Добре. Готово. Айде, отваряме крака на широчина на рамене и почваме да клякаме. Супер. Стягаш си корема и кръста. Издишаш горе. Супер си ти. Айде 200 пъти така. Долу с загрявката. Почвам с ни коремни преси. Давай, можеш. Супер. Последно ще се обърнем на нисък планк. Айде. Дръж. Последни 8. Браво! Добра работа! Понякога най-голямата сила е да помогнеш на някой друг да повярва в себе си. Засъбуди се Катерина Гранчарова.